Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днеска отново имаме хубав повод, за който искам да ви изкажа благодарности, а това е, че в Телеграм канала вече сме 5000 абоната. Така че благодаря ви много, че се присъединявате и към Телеграм канала ми. Надявам се материалите, които ги публикуваме там, да ви да добивате малко по-пълна представа. Опитвам се в неща, които тук не могат да се кажат, не могат да се покажат, именно това да правим в Телеграм канала ми. Така че, отново казвам за всички вас, които искате да бъдете правилно информирани, да бъдете без да виждате всичко, което и ние виждаме, единственият правилен начин е отдолу под описанието на видеоклипа се намира линковете към моите Telegram канали, така че заповядайте в тях, станете част от нашата скромна общност. Другият, който е чат групата към Telegram канала, също имате линк за него. Вече гоним 900 човека. С истинско нетърпение очаквам чат групата там да стане около 1000 човека. Удоволствието, когато чат групата расте, какво е това, че и вие самите успявате да поддържате Телеграм канала жив. И за мен е истинско удоволствие, когато, примерно, след тежък работен ден влеза и видя, че има около стотина съобщения, в които вие, всеки от вас публикува някакви неща, които са го вълнували и които е сметнал за интересни. Така че благодаря много за подкрепата и се радвам, че преоткривате чат групата. Мога да кажа, че в тази чат група е една от най-живите от български телеграм канали. Наистина има съпоставими като моя български телеграм канали, но чат групите са им далеч по-слаби, за което благодаря много за активното участие. И така, съответно, нашия телеграм канал има не голямата амбиция. Моята амбиция в него е да правим нещо на половината от това, което е в момента YouTube, тъй като знам, че телеграм канала е все още много труден за по-голямата част от населението на България. Не заради друго, а защото ние, българите, сме по-традиционалисти и трябва нещо по да се случи, за да може да направи другата крачка, в която да се приема абонати за Телеграм и така нататък. Ние си свикваме нещо по-традиционно да го правим и си го следваме, и затова и някои неща в нашата държава по принцип като цяло не се получават. Но това е в общи линии като цяло в Телеграм канала ми. Иначе тук ще ви помоля, ако ви харесва това, което правя, най-правилният начин за да покажете това нещо е съответно да харесвате видеоклиповете ми. След това да коментирате, да споделяте и да каните други ваши приятели да се присъединят и да гледат видеоклиповете ми. И не на последно място, това са абонаментите, които правите чрез абонамент на канала. Другото нещо, което е много важно, когато сте абонат на канала, за да имате гледаемост, е хубаво да получавате съобщение, е хубаво да натискате камбанката. Когато натиснете камбанката, вие казвате на алгоритъма на YouTube, че вие предпочитате моето предаване да ви излиза с приоритет. Съответно, с време YouTube сменя алгоритъма, но за вас това няма да има значение, тъй като вие започнете ли да гледате редовно предаването, вие ще го имате, ако не веднага, то на някои от следващите слайдове в интерфейса на YouTube. Така че не забравяйте, абонирайте се и натискайте камбанката за истинско, така да се каже, присъединяване към нашата група. И така, много се разбъбрих днеска, а нещата в фронтовата линия. Знаете, тези, които са част от моят телеграм канал, вече знаете, видяхте снимчицата, която е под формата на шега за огледарско направление. Ще идим директно на огледарско направление. Сега, за тези, които не разчитат картата на бойните действия, това, което трябва, и за тези, които постоянно казват, покажи, покажи колко територия, колко територия. Ето това е територията, която руските части са взели в дадения месец, за който става въпрос. Това, което вие го виждате, това е взето през месец септември. Това е взето през месец септември и така нататък. В момента, ето така, когато е червено, това означава, че от последният апдейт на картата е взето тази територия. И така, отиваме на огледарско направление. Това, което вчера го казахме, си е точно така.
Тоест, ако си спомняте, вчера чертах едни чертички наляво, надясно, нагоре, надолу по фронта, как тичаха тук, между боковете, и виждате точно така, както са тичали, точно така минават в момента сините черти. Вчера, ако си спомняте, аз казах, че са преминали между сградата, минали са от тук, другите са минали от тук, после са минали тези от тук и са мушнали от тук. И точно така виждате как върват точно по това върват линиите. В общи линии, това, което можем да кажем, е, че наистина стокоизтисквачката Угледар работи на пълна степен. С днескашна дата виждате колко плътно вече руската армия се прибра до Угледар в това място и ето тук. И вече реално погледнато единственият път, който не че не е подконтролен, а който може да се води като път, е ето тези лесополоси. Всичкият друг път, който минава от тук, той минава през територия, която руснаците контролират. И другия път, който минава ето тук, също минава по територия, която руснаците контролират. Така че, като цяло, ситуацията за угледарското направление на ВСУ, може би руснаците ще изчакат още малко, няма за къде да бързат. Така да се каже, хванеха това лимонче, го хванаха, в момента ще му изтискат колкото се може сока и каквото остане, ще го как да кажа, ще го намерят като дезертьорство. Безследно изчезнали, нали така викат. Иначе голяма част от бойните формирования, които са около Угледар, не голяма част, но има много кадри с предаващи се войници. Отиваме нагоре, тъй като никой не е отменил прогресът на Покровско направление. С днескашна дата, това, което можем да кажем, две интересни неща. Тук в момента не се вижда, но ето тази част, която е тук, официално вече под руски контрол, малко преди да влезе информацията, се добави информация и ето тази част вече под руски контрол. Това, което се вижда, е, че руснаците бавно, планомерно укрепват фронта. Виждате тази, около тази шахта. В момента ще течат бойни действия за овладяване на този укреп район и най-вероятно за ето тази лесополоса. Но пак днеска виждате около Ново Ходорковка. Руските формирования успяват да увеличат все повече и повече своят плац, с който по един или по друг начин ще започнат да атакуват и Селидово по някакви други направления и флангове, така да се каже. Като цяло, ако руснаците вземат контрола на това, тук, което го говорим, можем да кажем само едно нещо, че руските формирования ще имат простори, през които ще продължат, така да се каже, да прескочат Селидово и ще си продължат да си върват по линиите в посока нагоре, на където си искат, по принцип нагоре Покровск, но тук сега в момента, докато ви говоря, си чертая чертички с една единствена цел, да ви покажа колко много варианти имат руските формирования, ако успеят да си вземат това направление. И най-важното нещо, което можем да заключим като цяло за този път, е, че ето този път от Селидово води към Покровска и на един етап, ако руснаците успеят да го прережат тук този път, така както прерязаха, да кажем примерно, вземат ето тези лесополоси, разширят контрола си върху тези лесополоси, виждате, за ВСУ остава така през селата да се изнася. Тоест, бързия лесния път Селидово Покровск вече ще е под контрол на руските формирования. Изключително тежка картинка продължава да бъде тук на това направление. Отиваме малко по-нагоре. Малко по-нагоре е Сухи Яр, започват атаките на укрепленията, укреп районите, направо така си го казвам, около Сухи Яр. Руснаците успяха да разширят плаца си. Виждате поредният теркорн, който те са взели под контрол. Ето го тук, този теркорн даде своята сила и виждате за какво става въпрос. Руските формирования много бързо успяха да разширят и този си плац, да воемат лесополосите и в момента да започнат атаки над Сухи Яр. Сухи Яр не е някакво голямо село. Специфичното пред него е, че хайде ще го нарисуваме на синьо. Той има ето такава странна форма, която е много интересно. Ето така е самото населено място. Което виждате вътре през самото село се получава ето този укреп район, който минава вътре през самото село. То се личи с жълтото. И това е интересният момент. И ето този свързващ укреп район, който минава покрай самото село. Тоест,
за руснаците тук целта е изключително ясна. Прерязване на тези пътища, взимане под контрол на този укреп район, дори да кажем тази лесополоса, после селото и създаване на единна линия, като вземат укреп района с селото. Дали ще сведва атака на Лисивка? Да, най-вероятно да, тъй като Лисивка не е от най-пазените населени пунктове. По принцип като цяло Весело тук доста поизпуснаха фронта и руснаците ще наемат доста и ще има и за следващия месец, така да се каже. Като цяло това е, продължават успешното развиване на успешните действия тук в тази част. В момента течат някакви действия, нека да не бързаме, но като цяло това, което можем да кажем, най-вероятно ще станем много скоро свидетели на това укрупняване. За сега нямаме го като укрупняване. В общи линии това е покровско направление. Руските части продължават успешно да разширяват плацовете и територията, която контролират. Нова Ходорковка и около нея Махилиевка, Селидово, тъй като те контролират Махилиевка, Селидово, северно от Селидово и южно около Селидово. В общи линии ще хванат в поукръжение и Селидово. Угледарската съдба чука на вратата и за Селидово. Отиваме нагоре, турецко направление, изключително интересно. Малки порции, преминава под контрол на руските части. Виждате, фиксира се гората. Това, което можем да кажем, е, че в момента се вършат оперативни дейности вътре в горската част на този фронт. Сега толкова са взели руснаците, горе-долу има някаква тишина, не се казва за какво става въпрос, но това, което мога да се каже, е, че това цялото нещо в момента е застрашено, но течат някакви процеси, дадено е, фиксирано е, че руските части са малко се напреднали, най-вероятно ще видим до края на месеца взимането и на тази гора. Руснаците вече си, как да кажа, осигуриха си удобните места в района и спокойно могат да си позволят да позачистят самата горска част. Иначе, тук виждате зачистено вече, тук продължава зачистването. Сега, различните карти дават по различен начин и ни дават по-голяма част от парцела, но в общи линии в ето този парцел става процес на зачистване. Руската армия достатъчно успешно работи в това направление. От другата страна, която е тук извън горската част, също се говори леко, извън градската част, леко се говори за това, че руските части овладяват някакви терени ето тук. Не мога да кажа със сигурност какво е в момента диригето, така да кажем. Защо? Защото първо в тази част няма много активна военна кореспонденция и повечето са ведомствените, държавните, така да се каже, военни кореспонденти, а те не дават реалната картина в малко закъснение, да, което е и разбираемо. Другото много интересно нещо в момента е, че се твърди, сега не мога да кажа със сигурност, може би с утрешна дата, се твърди, че ето това, този малък част, тази малка част от фронта, вече е минала под контрол на руските части. Специфичното за нея е, че това са и Нихълмо, ето към едно като корито на река, то се личи, която тя, тоя има, тоя няма, и това са малко по-високите квартали, така да кажем. Виждате, това е някакъв квартал, който е, аз не мога да кажа дали е квартал или е някаква махала, която е до града, ето тази махаличка, и най-вероятно в момента руснаците са взели и нея под контрол, като и част от тази прилежаща махала. Така че виждаме бавно, планомерно разширяване и на тази част на фронта. Като цяло, хубав ден за направленията около Турецка за руската армия. Отиваме на следващото направление. Часов яр. Часов яр, това, което днес се казва, сега не мога да твърда със сигурност до къде са стигнали, но това, което се казва, че руснаците днес са напреднали в рамките ето на тази, опа, в рамките на ето тези населени, ето този населен пункт. Виждате пак тук някаква махала, той си е част, ето така си е това село. В него руските части са напреднали. Тук е ясно взимане на къщите, после започване, зачистване на горските терени, където има украински укрепления. Но плацът, който те си създали тук руснаците, бавно и планомерно може да започне да се разширява,
което е много добър сигнал за руската армия в този район. Продължаваме да следим с нетърпение какво ще се случи. Най-интересното нещо, което е 54-та бригада, която избягаха от Белогоривка, която не реши да остава да се бие в Белогоривка, просто остави и избяга в Северск. Днеска видяхте кадри от фабилизацията на техните позиции в Северск, в самият град. Днеска руската авиация работеше доста усилено по Северска като цяло. Така че 54-та бригада ни им върви. Явно ситуацията при тях ще бъде наистина сходна с 58-та бригада. Иначе, Купянско направление, отиваме горе на Купянско направление, по-специфичното е, че руснаците днеска удариха мостовете, които са около този мост. Този мост отдавна е разрушен, но по чат път руснаците остават весело да прекарват понтонни мостове и днеска бяха унищожени част от понтонните мостове, които са в тази част изградени. Което какво означава, скъпи приятели? Означава, че най-вероятно руснаците подготвят какво? Подготвят штурм към този Круглярувка, този населен пункт. Ще я наблюдаваме в останалите дни от месеца, а може би и в следващия месец ще наблюдаваме разширяването на този плац. Волчанск, изключително тежка демилитаризация, умиротворяване, санципиоци, всичките комплекти там от оръжие, фабове, мабове. В общи линии руснаците това, което оставиха като район, в момента са го унищожили напълно и са го разрушили и продължават. Лошата новина, неприятната новина за Весо, която дойде днеска, е, че руснаците тук Весо са изгубили контрол над целият ето този плац. Те никога са го нямали, но руснаците са си върнали стабилно контрола тук. И в момента единственото място, където Весо могат да не правят рекламен клип на руска територия в този плац, е Нови Пут, като населено място. Тоест, това, което вече можем да кажем, за разлика от другата част, където е голямото блато, малкото блато, руснаците много бързо успяха да приключат с 95-та бригада и нейната авантюра за пробива. Има кадри, виждате как се пробиват руските рубежи. Изключително много пленени и тежка ситуация за тях. В общи линии руснаците вкараха конфликта тук, тази атака я вкараха в темпо, в което им е изгодно, бавно, утилизационен процес, с точности и спряха атаките украинците. Трудно ще им е да изкарат армията от тук, но като цяло доста неприятности ги очакват. Ами, в общи линии това, което можах да кажа, го казах и това беше в общи линии като информация от фронтовата линия към днескашната дата. Сега една малка интересна смешна видеоновина ще ви пусна. Защо? Защото наистина е малка смешна новина. И така, почваме с нея. Столтенберг днеска дава интервю в някаква там пресконференция и Столтенберг: целта не е да сложим край на войната, казва той. Генералният секретар на НАТО казва, че задачата на Запада е да убеди Путин, че не може да победи на бойното поле. Най-бързият начин да прекратим войната е да я загубиш, но това няма да донесе мир, а ще доведе до окупация на Украина. Следователно, задачата не е да сложим край на войната. Предизвикателството е да завършим по такъв начин, че Украина да спечели като суверенна, независима държава. И начинът да направим това е да убедим президента Путин. Опа, стана президента Путин, усещате ли? Президента Путин, стана президента Путин, вижте го, чуйте, аз ще го пусна в оригинал, че не може да спечели на бойното поле. И единственият начин да постигнем това е да можем достатъчно, да имаме достатъчно военна сила в Украина, казва Столтенберг. В общи линии това е, виждате, става президента Путин. Някакси много интересно започнаха да се обръщат нещата в риториката на Запада като цяло. Но това е нормално, когато ти се случва това, което се случва на НАТО в украинският конфликт. Защото ясно е, че страна на конфликта, една от страните в конфликта е именно НАТО. Следващата новина, която я оставих да се вижда така. Умишлено съм я оставил по този начин, сега ще видите как.
само да я подреда, за да видите как излиза в апотеоза. В медията, която е американска, Financial Times, в случай, нали, проруска, да кажем, проруска. Украинските новобранци замръзват пред руската офанзива. В интервю за изданието, боец от украинските въоръжени сили с позивна адвоката коментира: някои момчета буквално замръзват, толкова се страхуват да стрелят по врага и след това ги отнасят с чували за трупове или сериозно ранени. Недостатъчно обучените, емоционално неподготвените и нарастващата възраст на войниците влияе върху оцеляването на бойното поле след набора, пише изданието. Често напускат позициите си веднага, щом попаднат под обстрел. Всичко това се отразява на оцеляването на наборниците. От 50 до 70% от тях в пехотата са убити или ранени на бойни, за броени дни на фронтовата линия. Еми, смисъл такъв, вижте, сега, ако направим една груба сметка и кажем, че 50% от войниците загиват още в първите няколко дни, приемаме, че ВСУ по официални данни събира около 30 хиляди на месец. Сега, според някои хора до 50, но ние приемаме и малката цифра между 30 плюс 50%, т.е. взимаме малките цифри, не взимаме големите, не взимаме 50 хиляди и 70%, взимаме 50% на 30 хиляди. Това са 15 хиляди. 15 хиляди на месец. ВСУ губи минимум 15 хиляди на месец. Това е в най-хашлашката сметка относно ново взетите. Не говорим от тези, които вече са взети в армията. И сега какво правим? Днес сме, да кажем, 10-ти месец отиваме, 9-ти сме го затворили, по 15 хиляди от началото на годината ВСУ е загубило 150 хиляди от новите наборници, не от старите войници, не от старите. Тоест, ако предприемем, че миналата година ВСУ по официални данни си беше казал, беше загубил около 550-600 хиляди плюс още тези, виждате, че наистина цифрата е около 800 хиляди, което и аз много пъти съм го казвал. И това е, ако вземем минималните данни, тук не говорим за 50 хиляди мобилизирани и 70% при тях. Те само ако са 50 и ги дигнем, стават по 25, което означава 250 хиляди. Ако пък ги направим 70%, да кажем примерно по 30 хиляди, означава 300 хиляди между 300 и 400 хиляди на месец. Вижте, сумата е между... Ама едно 200 хиляди според мен си върват от началото на годината, които са загубили ВСУ. В общи линии това е, ако се добавим и ускорения процес на горение, който имат в изгаряне на живата си сила горе в Куплянск, ситуацията наистина става трагична за ВСУ. Това, пак казвам, това са най-елементарни логически сметки. Без да се напълваме кой знае колко много в детайли. Отиваме на следващата малко новина, която ме скри. Значи не е много малко новината, защото ме криеш, значи си по-голяма новина. И така, следващата малка новина е, че американското разузнаване смята, че във Вашингтон, че ако Вашингтон позволи на Киев да нанесе удар с далекобойно оръжие дълбоко в Руската федерация, това ще предизвика силов отговор от Москва срещу САЩ и техните съюзници. Вашингтон, Лондон и Париж няма да преживеят атака на Киев дълбоко в Русия, казват те. Значи те няма да преживеят атака. Американското разузнаване назова рисковете от нанасенето на удар от разстояние далекобойно оръжие от Украина. Американската разузнавателна агенция предупреждава, че Вашингтон, Лондон и Париж няма да оцелят при атака на Киев дълбоко в Русия. Русия вероятно ще отмъсти на Съединените щати и техните коалиционни партньори. Вероятно със смъртоносен резултат, ако те се съгласят да дадат на украинците разрешение за използването на ракети с голям обсег, които са доставени от Съединените щати, Великобритания и Франция, за да ударят дълбоко в руска територия, смятат американските служители на службата. Разузнавателната агенция казва, че Русия вероятно ще отговори с по-остри действия срещу САЩ и техните съюзници, вероятно със смъртоносна атака, ако това бъде дадено разрешение за използването на ракети, доставени от САЩ, Обединеното кралство и Франция ще така дълбоко удари по Русия. В допълнение към атаките срещу европейски и американски военни бази, Русия може да предприеме редица саботажи или атаки срещу съоръжения в западните страни.
Опасяват се служители от разузнаването. В същото време се поставя под въпрос, че ракетите с голям обсег могат значително да повлияят на хода на конфликта. Че не могат значително да повлияят. Киев разполага с огромен брой такива оръжия и не е ясно колко още западни съюзници ще могат да им осигурят. Освен това, след първите удари, Русия най-вероятно ще премести своите складове и командни пунктове извън обсега на тези ракети. Следователно, решението да се осигури удар в дълбочина има високи рискове от несигурни ползи, се казва в материала. Тези открития отчасти обясняват защо Байден изпитва трудност при взимането на решението и демонстрира вътрешния натиск, който го принуждава да откаже на Зеленски. Американските служители, които пожелаха да останат анонимни, казаха, че не е ясно какво е решението на Байден, се казва в този материал. В общи линии, виждате, службите наистина си направиха много добра сметка и всичко това, което аз го казах вчера, че реално погледната Русия няма да има никакъв проблем да приключи играта с европейските държави много бързо. И реално погледната Америка, реално погледнато, пак казвам, това, което трябва да се разбере, Русия няма да има проблем да приключи играта с европейците с ядрено оръжие. Няма кой да успее да ги спре. Тук някакви казват, нали, както каза Медведев, някакви тук член 5, ама къв член 5, Литва, Латвия, Естония, като е с пращиш, нали, с големите бомби. Къв член 5? Какво ще стане? Там няма да има държава. Там няма. Американците какво ще кажат? Не, за те ли ще се воюваме и ще се излагаме тук да отнесем ядрената тояга на руснаците, защото Литва, Латвия, Естония. Или примерно дори България. Бе. Ви какво си мислите, че България е големия съюзник на Америка, без който тя не може, че чак да си заложи своя, да рискува нещо, ако се случи на територията на България? Естествено, че не. Естествено, че не. Няма да го направи Америка заради България. Това трябва да е ясно, че единствената отговорност са на нашите служби, на нашите политици, на нашия президент да се грижат за България. И тук е момента отново да се обърна към службите. Хора, вземете и състигнете и всякакъв тип хора, които подстрекават за военен конфликт, вземете и ги прекратете тези хора и просто намерете начин тези хора да слезат от политическият небосклон. Трябва да си дойдат хора с по-умерени позиции, като Унгария, Австрия и така. Това е истината. Трябва да сме малко по-умерени като държава. Иначе, оттам нататък, ясно е това, което го говорих, за незнаещите, между другото, за незнаещите, тъй като вчера четох някакви коментари на базата на това за трайданите, където говорих на подводниците. Ако не знаете, английските подводници и френските, те се преоборудваха с американски ракети Трайдан. Те не са с собствени ядрени бойни глави и бойни ракети. Те са с Трайдан. Така че чуйте хубаво материал какво говоря и го обмислете, защото наистина нивото на некомпетентност на някой от заядливците е фрапиращо зле. Звездните сили на Зеленски избледняват, казва New York Times. Американският вестник отбелязва, че посещението на лидера на Киев в САЩ е показало, че той е посрещнат все по-хладно и по-хладно. Когато Зеленски посети Капитолия хълм преди по-малко от 2 години, той беше посрещнат и изпратен с тълпи и овации. В четвъртък той беше посрещнат много по-здържано, пише автора на статията. Отбелязва се, че малко американски законодател на присъстваха на срещата с Зеленски, а лидерът на Конгреса на САЩ не направи нищо, за да увеличи значимостта на неговото посещение. Тоест, американците малко го изсляха, така да се каже, го изоставиха Зеленски. Като цяло, предполагам, на Зеленски вече му е ясно, че не е добре дошъл много в Америка и че някакво да прави толкова в тази държава. Никой не го бръсне за нищо. Така, следващата малко на война, Украина може да остане без оръжие през 25-та година и да влезе в преговори от позиция на слабостта, казва Бумбер. Доставките бяха застрашени поради липса на пари от съюзниците на Киев, пише агенцията. Отбелязва се, че дори ако страните от G7 се споразумеят да вземат 50 милиарда долара на Украина, за Украина от обезпечение от руски активи, това пак няма да е достатъчно, за да помогне на нуждите на Киев за следващата година. Задаващата се парична криза след съюзниците идва в опасен момент за Киев и може да направи Киев
да преговаря от позицията на слабостта, пише автора. Така правителството на Шолц намали пряко финансирането на Киев, Франция, с новото правителство след изборите е подложено на натиск от Европейския съюз да намали дефицита си. В Италия коалицията на премиера Мелони може да бъде обвързана с съкращаване на разходите. Сега, преди много време бях направил един анализ за по-старите зрители, трябва да го намеря къде са тези, да го намеря този анализ, да го сложа на в плейлистата. Значи, освен канала, освен видеоклиповете, има плейлист. В плейлистата слагам знакови видеа, които вие може да се връщате след време, да гледате какво съм говорил и да си направите сметка кога съм го говорил и какво се случва с време. Та преди много време бях направил един видеоклип, казваше се "Икономика на войната" или нещо такова беше, и обясних как колкото повече продължава да трябва да издържат украинската армия, толкова повече. Тоест, ако имаме една крива, която стартира от тук и се качва и така издръжката на украинската армия и нейната способност, после, да кажем, примерно 50 милиарда в началото са в помощ, после стават равни и после тези 50 милиарда, ако даш по 50 милиарда, стават, нали, колкото да даш по 50 милиарда, ти нямаш възхождаща цена. Скала, имаш така. И после почва тази 50 милиарда да стават на минус, на минус, на минус, на минус. Тоест, ти трябва да увеличаш постоянно, да увеличаваш парите, които даваш на Украина, за да може тя да поддържа някакво темпо на развитие. Ако ти забиеш парите, ги направиш 50 милиарда и ги забиеш, след време тези 50 милиарда започват да губят. Въпреки че ти ги даваш, те носят все по-малко и по-малко ефективност. Това нещо беше обяснено в един материал, наистина по този начин. Беше обяснено с как руснаците, унищожавайки съветското въоръжение, унищожават ефтината продукция, като от продукция, която идва от България, така, и кара Запада да инвестира в скъпа продукция. Скъпа продукция, която самия Запад си прави спекула със собствените си цени, за да може да вади много повече пари. Как, примерно, едни снаряди, които на руснаците им струват, примерно, там, примерно, да кажем, 500-600 долара, същия налози, за на Запада струват по 2-3 хиляди долара. И всичко това нещо, вие го виждате в икономиката на войната, как в началото преди конфликта са били ницени и после спекулата ги дига. Това нещо беше обяснено там. Сега не знам как точно се казва клипа, аз ще си направя труда да го изнамеря. Той беше миналата година някъде по това време, даже може би малко по-през лятото беше. Бях го направил този анализ, беше обяснено наистина за какво става въпрос. Тези от вас, които тогава са го гледали, предполагам, имаха пълно удоволствие и се уверих, че този анализ към днескашна дата, само да им напомня, е много стойностен и отново ще би го публикувал. Така че ще го направя заради вас, ще го намеря тези дни, живот и здраве, и ще го публикувам отново в плейлистата си, ще го кача в плейлистата си, значи той някъде съществува в свободния формат. Следващата малко новина, която идва от преста, е: Зеленски напуска Вашингтон без споразумение за удари срещу Русия, казва The Times. Изданието пише, че лидерът на Киев на среща с Байден и Харис лично е поискал да се примахнат ограниченията на атаките срещу Руската федерация с ракети Атакамс и Storm Shadow. По-малко от 24 часа преди срещата им, Путин обяви предстоящите промени в руската ядрена доктрина. Ще продължим да ви подкрепаме, но на всеки стъпки по пътя, казва Байден след срещата с Зеленски. Не бяха обявени промените в позицията на Вашингтон относно ударите по украинските въоръжени сили в дълбокият тил в далекобойно оръжие на дълбоко в руската територия, се казва в този материал. Англичаните казват, че това ще се случи най-рано през зимата и през декември. Сега ще видим дали ще се случи изобщо. От друга страна, Лукашенко, не забрах да сложа клипче, снимката към него, Лукашенко днеска си го каза пред цялото събрание там пред Беларус, след думите на Путин, той го обяви, че наистина има такова споразумение с Путин, че бъде ли нанесен удар над Беларус, руснаците автоматично ще го разтълкуват като нанасене на удар над Русия и руснаците автоматично ще използват в размяна тактическо ядрено бойно оръжие. Така че виждате, тоягата се обърна, тя беше слабичко от едната страна и големичко от другата страна. Пак искам да кажа, Путин за пореден път с ювелирна тактика в прехвърлянето на, как да кажа,
измами Запада, така както Запада се опитва да го мами, той също го измами, подведи го, там житна, жито, шеп, жито, зърно, това, онова, зърнева сделка, мирни преговори, ау, и военната машина се е подготвила, и сега виждате, военната машина няма спиране. Абе, зърнова сделка, ма това, ма онова, ма трето, ма четвърто, айде, армия, и виждате, руснаците вече наеха, доста наеха, дигнаха оборотите и аз мисля, че в следващите 5-6 години няма да ги спрат, тъй като наистина ресурсните ери на Русия. Между другото, днеска Индия изкара един доклад, който е много интересен, то от Бриксовите новини, така да се каже. Индия изкара един доклад, с който казва, че с днескашна дата, с края на септември, чупат рекордите, т.е. са взели повече въглища от миналата година, за цялата година. А миналата година им е била рекордна година за купуване на въглища от Русия. Охо! Тоест, отново се очертава една рекордна година с поне едно 20-25% ръст. Другото, което е ОПЕК, днеска казаха и много интересна новина, че ОПЕК, тъй като се мисли да възобновят нивата си на производство на петрол в ноември, казват с днескашна дата, че ще го отложат за декември. Тоест, на ОПЕК им хареса да продават малко количество петрол на висока цена и да живеят добре. Така че отива на декември, отива сделката за разхвърляне на петрола. Тоест, малко преди президентските кризи, преди президентските избори в Съединените американски щати, ОПЕК ще продължат да държат ниски нива и американците имат два хода. Или да изкарат още резерв, за да може после ОПЕК да дигне цените и спекулативно да направи пари за това, че Америка ще трябва да си пълни резерва, първия ход. Или втория ход, за да не рефлектират, ще трябва американците да дотират собствените си бензиностанции, което пък още повече ще вкара инфлацията в Америка. Така че наистина става много интересно това нещо като ситуация и ние лично ще го гледаме. В общи линии ОПЕК принудиха американците да харчат парите си и за собствената си държава, което е по-интересният момент в целият този пъстър, много бриксов свят. Ами, това е което мога да кажа за днеска. Приключваме. Благодаря ви много, че ставате. Станахте за пореден път мои гости. Сега ви пожелавам хубава спокойна вечер, мир във вашите домове и приятни почивни дни. Чао, чао, лека, чао.